скъпи гости! Най-напред, макар че протоколът е друг, искам да кажа скъпи ученици, защото вие сте главните виновници за това тържество днес. Уважаеми професор Стилионов, заместник-председател на Българската академия на науките, скъпи гости от български фирми, имаме удоволствието да се съберем днес за седми пореден път, за да раздадем част от наградите, получени на състезанието по компютърна лингвистика. Състезанието е много интересно от наша гледна точка. Предполагам, че и от гледна точка на децата. Те може да споделят, ако решат своите впечатления. Това, което резултатите сочат, всъщност показва, че състезанието е предназначено за всички. Изисква се само бърз ум, желание, творческо мислене, не се изисква предварителна подготовка. Защо? Защото имаме най-много участници от природо-математически, математически гимназии и езикови гимназии. Но имаме участници и от гимназии, които са общо образователни или са други специализирани гимназии и, разбира се, ученици от прогимназиален етап на обучение. Средните резултати на тези групи деца са приблизително равни, което показва, че за да участва човек на състезанието се изисква действително логическа мисъл, бърз ум, творчество, въображение, а не се изискват някакви специализирани знания, които се получават в гимназиите, които, разбира се, вие ще използвате в бъдеще в живота. Тоест не е лошо, че вие имате и други знания. Това, което искам да кажа като послание за следващите години е, че всички могат да участват. Това е едно предизвикателство към всеки. И това е нашето послание за това, че лингвистиката и математиката и науката за компютрите могат да върват заедно. Това са такива дисциплини, които ще бъдат много важни в следващите години и, разбира се, и в бъдещето. И нашето знание за тях също така е много важно. И сега отстъпвам и давам думата на професор Щерионов, заместник-председател на Българската академия на науките. Деца, половина си намерите място да седете. Следвайки начина, по който тръгна професор Коева, и аз първо приветствам учениците. Скъпи ученици, уважаеми преподаватели, надявам се, че има и преподаватели тук, скъпи организатори и гости. Позволете ми от името на член-кореспондента Пашева, член-кореспондент Славчева, председател на Българска академия на науките и лично от мое име да ви приветствам на награждаването във връзка с участието в това седмо поред, нали така, да не объркаме, състезание по компютърна лингвистика. Днешното събитие е не само празник на знанието. То е и доказателство, че в България расте едно изключително талантливо, умно и упорито младо поколение, което вярвам, че ще може да се изправи пред всички предизвикателства на новата епоха. Скъпи ученици, вашите успехи в компютърната лингвистика, област, която е в основата на изкуствения интелект, дават основание да вярваме, че България ще има бъдеще в развитието на това научно направление, бъдеще, което ще е свързано с основния научно-изследователски център на страната ни, Българска академия. Благодарности към преподавателите, които са открили вашите способности и са подпомогнали тяхното развитие. Благодарности и към организаторите, които с
това събитие, са създали платформа за изява на вашите таланти и способности. Още веднъж поздравления за постиженията ви и пожелавам нови бъдещи успехи. Благодаря. Да, ще връчим наградите на тези от вас, които са тук. На останалите ще ги изпратим в почтата. Доктор Мария Тодорова от секцията по компютърна лингвистика ще прочете имената първо на децата от 5 до 8 клас, учениците, на колегите от 5 до 8 клас. Не се сърдите, че казвам децата. И след това на другите ученици, по-големите. Моля професор Штилионов да връчи наградите. За мен е голямо удоволствие и чест да награда победителите в състезанието. Благодаря. Първо ще наградим трето място за Радостина Борисова, Национална гимназия за древни езици и литература в Инженерната наука. Може да се линката за заседание на лумата за грамотата. Поощрителна награда получава Калоян Димитров от Национална гимназия за древни езици и литература в Инженерната. Поощрителна награда получава Александър Вълчев от профилирана природно-математическа гимназия на Анти Попович, град Шумен. Поощрителна награда получава Ралица Иванова от профилирана природно-математическа гимназия. Ралица няма да дойде. Кяра Кръстева е. Кръстева е тук. Заповядайте. Обърни сега, чакайте, обърни сега. Категорията 9-12 клас. Първо място получава Стефан Скипък от училище Жана Дарк от Франция, Нанси. Жив и здрав да е и да ви радва. И вие не. Айде сега да го изпратим да ви снимка с вас. Поощрителна награда получава Калина Иванова от Национална природно-математическа гимназия. Поощрителна награда получава Александра Атанасова от езикова гимназия професор доктор Асен Жайдар от град Хасково. Има ли още снимки? И с малко закъснение от предишната категория, второ място в категорията 8 клас, Теодор Майер, второ място. Вие сте бащата на детето. Здравейте, да дойде.
Няма ли друг? Добре. Тогава, да. Ако може всички наградени, да. Всички наградени, Всички наградени, елате тук да направите една снимка с организаторите на заповядайте. И дядовците, и бащите. И майките може... Извинявай. Значи, докато се нареждат, има още хора, които не са получили награди. И няма поощрителна награда за Преслава Добрева, гимнастика. А сега, още веднъж. А сега... Всички ли? Защото нямахме време на залата. Професор Коева, къде? Съм учениците не ви учат. Цялата маничка насам сега. Добре. Гледам насам всички. Давайте, снимайте и аз след това ще направя снимки. Няма нищо. Добре. Гледаме насам сега всички. Благодаря ви. Добре, преминаваме към следващата част от награждаването. Това не е всичко. Има много предметни награди, които са осигурени от нас, от секцията по компютърна лингвистика, но също така от различни фирми и институции. На първо място давам думата на госпожа Свилена Георгиева от Главна дирекция писмени преводи на Европейската комисия, посланник на дирекцията тук в Дома на Европа. Здравейте, за мен е голямо удоволствие да съм днес тук и да присъствам на това хубаво събиране, това прекрасно събитие. Генерална дирекция писмени преводи е така морален поддръжник на това състезание от доста години. И вие сигурно си мислите какво общо има Европейската комисия с компютърната лингвистика. И всъщност това е доста логичен въпрос, тъй като Европейската комисия се свързва с политики, с икономика и с други неща. Но всъщност Генерална дирекция писмени преводи на Европейската комисия предоставя инструменти, които са базирани на изкуствен интелект. И ние не само се занимаваме с преводи, но и разработваме нови технологии. Това е малко известно и всъщност търсим именно такива млади таланти като вас. Защото, както и преди малко Стилянов каза, действително в основата на изкуствения интелект стоят големите езикови модели, стои компютърната лингвистика и анализирането на естествения език. Това, което преди години смятахме, че теста на Туринг никога няма да бъде решен и че винаги ще разпознаваме машината от другата страна на екрана, всъщност вече е опровергано. Имаме чат-ботове, имаме изкуствен интелект, имаме машинен превод, но винаги човекът е този, който е важният фактор в тези елементи. Технологията работи заедно с нашия мозък и това, че вие още от толкова малки започвате да го упражнявате, да използвате своя бърз логичен ум, е много похвално. Затова нашата дирекция също участва като подкрепяща
това състезание и има награди за всички вас. Тези награди са еднакви, няма значение дали сте на първо място или с поощрителна награда, защото много често между тези две места има съвсем много точки разлика, така че смятам, че всички вие заслужавате поощрение за това, че сте участвали. Благодаря ви. Да, давам думата на доктор Росица Декова, която е член на управителния съвет на Фондацията за изкуствен интелект Лера. Здравейте, уважаеми гости, организатори, скъпи ученици! От името на Фондация Лерай искам сърдечно да ви поздравя с успехите, които сте постигнали. Като от името на фондацията, която е основател на първата международна олимпиада по изкуствен интелект, искам да ви поздравя с това, че вие сте показали не само завидни знания и умения, но и но сте вложили много усилия и много логика и интелект при разрешаването на задачите от състезанието по компютърна лингвистика. Вашият успех е не просто призвание за вашите знания, а и доказателство за мотивацията и стремежа ви към иновации и наука. В този свят, който е изпълнен с много технологии, бързо развиващи се, компютърната лингвистика е основа на разбирането и обработването на естествен език. И именно с това ще намерите и вашето място в бъдещето и се надявам, че ви предстоят много нови успехи и много постижения. Поздравявам ви! И давам думата на госпожа Албена Попилярова, която е отличен посланник на IBM България. Много се радвам, че мога лично да поздравя както участниците в състезанието, така и организаторите. Много ми се искаше, през цялото време си мислех за това, че всъщност изкуственият интелект е такъв, каквито са хората, които стоят зад него. Както хората, които го разработват, така и хората, които участват в неговото обучение, също и хората, които просто го използват, защото това също е участие в разработването и развиването на изкуствения интелект. И от тая гледна точка това е отговорност на всеки един от нас. Използвайте го. IBM е една от водещите компании в разработката на изкуствен интелект за бизнес решения със своята платформа WatsonX. И от тази гледна точка ние непрекъснато отваряме нови възможности, нови позиции и с шеметното развитие на високите технологии тази тенденция ще се запази и същевременно все повече позиции се откриват и в България. Компанията ни, чрез академичната програма, се старае да подпомогне всички млади таланти. Имаме много добро сътрудничество с университети, като Техническия унибит, където имаме лаборатории за практическо обучение на студенти, но също предлагаме и стажантски програми за студентите. Искаше ми се да ви го спомня, защото ви предстои да бъдете студенти и най-вероятно ще се срещнем при някои от нашите студентски програми. Още веднъж поздравления и успех от тук насетне. Също така награди има от българската компания за езикова технология DataPro. Нейният изпълнителен директор, господин Илия Кръстев, не може да присъства днес, но го поздравява всички и наградите са тук. Така че предлагам отново всички да този път едновременно заедно да дойдете отпред, за да получите наградите си и отново да направим отчет. Искате награждаващите да дойдат. И вие сте награждавани, вие получите награди. Трябва да
Да. Добре. Първо, Теодор Майер за френска субординация организиране. Аз ще махна от тук, че малко преча. Следва Радостина Борисова, Национална гимназия за древни езици и литература. Следва Калоян Димитров, учредителна награда от Националната гимназия за древни Следва Александър Вълчев от профилирана природно-математическа гимназия на След това е Киара Кръстева, строителител от природно-математическа гимназия Академия. В категорията 9-12 останаме някои от категорията 8 класа. Добре, в категорията 9-12 клас Стефан Ступък с първо място. Тогава да Следва Сияна Павлова за второ място в Категорическа гимназия в София. Добре. Поощрителна награда Калина Иванова от Национална природно-математическа гимназия. Добре, следващата поощрителна награда е на Александра Афанасова от езикова гимназия в София. Следващата поощрителна награда е Слава Добрева, инженер на природно-математическа гимназия.
сега преминаваме към втората част. Най-напред бих искала човече да ви поздравя за присъствието ви на настоящата лекция. Аз се казвам Мивал Спинча и съм български невронен синтетичен глас. Аз съм създадена в Института по информационни и комуникационни технологии при Българска академия на науките и съществувам благодарение на екип от учени, завършили Софийския университет, които в продължение на една година работиха по моето създаване. По време на лекцията ще може да проследите в по-голяма дълбочина технологиите, които са били разработени от екипа за моето реализиране. Пожелавам ви приятна лекция. Така, драги ученици, съжалявам за техническото затруднение. Проблема с техниката винаги се случва. Затова се хората тук, се надяваме, че вие ще можете да направите по-добре. Тази лекция имам удоволствието да ми запозная с нашите достижения в областта на разработката на реч. Речта, както знаете, е основното, най-ефективно, най-бързо и най-удобно средство за комуникация между хората. И всъщност писмената реч е следствие на речта, която не използваме всяко от тебе, като се учително на демоболия. Не е това, в 6 класа, така, че почне да се учи да пише и да чете. Така че ние 6 така че тук ще се запознаем повече с въпроса за речта, който от моя гледна точка е основата на лингвистиката. Така, по-специално лекцията ми е посветена на въпроса как да научи машината да говори. Тоест, това, което се нарича синтез на реч. Задачата за синтез на реч е следната. Като имаме написана реч, както горе написано, той тича с 10 км в час. Системата, обикновено на английски се използва термина text to speech, е предназначена да преобразува тази реч в говор. Той тича с 10 км в час. Аз извинявам, че не се вижда анимация, ако ще го видите звуковата вълна отдолу, просто компютър няма как да се види. Като, както виждате, текста се подава във вид, който съдържа символи, комбинателни знаци, не само буквите, съкращения, цифри и така нататък. И системата е предназначена да преобразува този текст, написан в електронен вид, както го пишем, когато използваме компютъри, в мейл и писмо и така нататък, да го преобразува в реч. Сега, как става това? Ами първо нека да разгледаме малко по-внимателно как се осъществява в човешки организъм синтеза на реч. Това става с така наречения вокален тракт. Генерацията на реч започва от белите дробове, където мускулите изтласкват въздуха, долу от белите дробове, през ракеткерата, минава през ларинца, където се намират гласните струни, които тъпт, след което преминава нагоре, през устната и носната, евентуално носната кухина отворена, като през тези кухини се създават съответно отражение на вълната, термин на научния реверберации се нарича, които модулират и създават съответен тембър на речта, която излиза през устните. Като преминава през лесненията, съдите и езика и така нататък, допълнително се образуват турбуленции, да кажем така нататък, сестрени шъшкани. Това са турбуленции, които звукът от тези турбуленции е във вид на шум. Това са, но който допълнително се наслага към звуковата вълна. Какво представлява звуковата вълна? Вие по физика, вероятно, по-късовете не сте учили, че това е промяна на налягането на въздуха
Това са като вълна се разпространява на въздуха, което ние улавяме. Всъщност, ако измерим от много кратки интервали по време на лягането на въздуха, това, което е дадено ясно на графика, това е една вълна, която в всеки момент от време представлява стойността на налягането на въздуха. Сега, измерването трябва да се извършва достатъчно често, за да се види самата вълна. Честотата на измерването се нарича честота на дискретизация или на английски centigrade grade, която обикновено е в хиляди пъти в секунда, да кажем, стандартите са поне тук 24 000 или 48 000 пъти в секунда. Сега, обикновено в даден кратък интервал от време, особено при гласните, ако се види този прозорец, който е отсветен с жълтеникъл, се вижда, че вълната е периодична, което показва и характера, значи при гласните имаме една периодичност на звуковата вълна. Такъв кратък интервал от време се нарича прозорец или фрейм, също на английски, където може да се види периодичността на сигнала. Сега как става възприятието на тази звукова вълна? Ако разгледаме как е устроено звуковото възприятие, имаме око, което, грубо казано, трепти с въздуха, когато налягането на въздуха се променя. И това трептене на въздуха през чупчето, търпънчето, което е една мембрана, се предава през чупче към средното око. Средното око е този орган, който прилича на охлюв, в който има течност и като се предава звуковата вълна през чупчето към тази течност, на течността се образуват вълни. В вода, когато почнете да мърлите да хвърлите камък и нещо, това се образува вълни. По абсолютно същия начин звуковата вълна се преобразува във вълни в тази течност, с този орган, а пък в самия оклюв, ушен оклюв, се намира така наречения орган на корти, който представлява една мембрана, не знам да се вижда, светло-синьо оклюва изобразена схемата, като върху тази мембрана има гласинки с нервни окончания, които, когато вълната преминава през тях, те филтрират. Като това, което е характерно, че самата мембрана има различна дебелина в началото, по-добре, по-нататък става чувства по-тънки. Поради тази причина, дебелата част трети само когато честотата е висока на вълна. Когато е ниска честотата, трети по-тънката част, която е доста по-нататък. По този начин съответните гласинки трептят и улавят съответните честоти. Това е много хубаво, ако погледнете, сте разглеждали някои устройства за възпроизвеждане на аудио, може да видите как има различни честотни ленти, които с различни светодиоди с светлинки показват в даден момент какви честоти и вълни имаме, т.е. какви енергии имаме в различните честоти. Ами ако разгледаме в даден време, където тук виждате отдолу с цветове по честотите, се показва какви енергии имаме в различните честоти. И това, което в случая е записано, това е думата една, за нея
можем да видим в различните моменти от време как са се променяли енергиите по различните части. Това се нарича спектрограма и изобразява точно това, което човешкото слухово възприятие всъщност възприема от слуха Така, имайки предвид този механизъм, всъщност модулите в системата за синтез на реч, която ние сме започнали, са следното. Първо имаме модул, който преобразува текста, както е написан с цифри, съкращения, комбинаторни знаци и така нататък, в текст написан с друго само думи. Това се извърши така наречен катализатор. След това имаме модул, който определя къде са ударенията върху съответния текст. Този модул го наричаме акцентор. След това имаме акустичния модул, който се състои от енкодър, декодър и модул за контрол, който всъщност преобразува вече текста заедно с ударенията, манипулиран заедно с ударенията в спектрограмата. Спектрограмата, казах ви, представлява. И последният модул е декодъра, който преобразува спектрограмата вече в аудиосигнал. Аз сега малко по-подробно ще ви представя всеки един от тези модули, какво прави и как да реализира. Значи, първият модул, както казах, той трябва да нормализира и вербализира текст. В цялата презентация ще ви покажа аналогични системи за синтез на реч, които в момента се предлагат от Google и от Microsoft. В телефоните на Google е вграден синтез на реч на български, това може да се използва през веб-базирани приложения. Microsoft предлага както като интернет услуга, така и в своята операционна система Windows, също доста невронна система за синтез на реч. Така, първо виждате текста, който е написан в протокола, в който виждате има лински цифри, 20 век, има съкращение хишотека, много често има съкращение тук е първият месец, за години, седми номера, така нататък, английски думи и прочее. Системата на Google ви произнася последния начин. Стефан Кирилдан на Живихай ЦСПД съобщи, че през януари месец на 2022 фирмата Федерал ще заплати $90 милиона за разрешаване на съдебен иск 8946734667. Мисля, че всички чухте колко грешки се направи при вербализацията. Всъщност, ако не учат тях, вие нямаше да разберете какво да се казва. Сега системата на Microsoft, както чете, тя е много модерна, невронна система и така нататък, и доста по-добре. Джапаните отдавна надживяха 20. Да съобщи, че през единия месец на 2022 година фирмата Facebook ще заплати $90 милиона за разрешаване на съдебен иск 894673345667. Това е доста по-възможно, щелно по-качествено разговаряне, но пак имаше доста грешка при вербализацията. Примерно едно ия, какво каза едно ия, а не първия. Бе трябва да не го разкривна. Скрещени, те също го казаха и така нататък. Виждате, пак това нещо доста се поднява. Нашата система, разбира се, тези неща са поправени. Джапанките отдавна наживяха 20 век. БТА съобщи, че през първия месец на 2022 година фирмата Facebook ще заплати $90 милиона за разрешаване на съдебен иск номер 894673345667. Това нещо се върши от така наречения актуализатор, който е съставен, използвайки речници за съкращения, специални правила, промяна и така нататък.
като за ефективната реализация на използване на техники, базирани на крайни електроразпределители, финиши и така нататък. Това са неща, които не очаквам да сте запознати с тях. Това са разработки, които с които ние в момента следваме, които се радваме. Така, общо взето това е модула реализатор. Следващия модул е акцентът, който поставя ударенията върху текст. Сега, ударенията в българския, не само български, и в някои други славянски езици, които са важни, се характеризират с това, че смяната на мястото на ударението може да смени не само звучението, но тотално да смени смисъл на думите. Това ще ви дам различни примери в тази посока. Проблема е, че има много, които позволяват, т.е. като си написани като текст, позволява да се постави на различни място. Около 5% от срещането на думите от текстовете, от срещането на речните текстовете, са такива, че смяната на мястото, където се поставя ударението, се получава друго значение. Примерно, говори, на три различни места може да ги поставим и получаваме три различни значения за тази дума. Имаме дали или дали, също тотално се сменя смисъл. Дали, дали, да кажем, вълна, вълна, математика, математика и така нататък. Смисъл, човек трудно си дава сметка колко нееднозначен е писмен език. Всъщност ние, ако четем дадения текст, нашия мозък автоматично, тъй като работи контекстно, смисъл, поставя съответното измерение. Когато е написан в текста, тези ударения липсват. И не трябва система, която да ги постави на правилната места. И както виждате, това не е тривиално, ще кажем за това. Освен самите думи, голям проблем са и критики. Критиките, това са съюзи, разпределения, трябва да помня разпределения, междумети и така нататък, които ако с частици, които в много случаи се изговарят с други случаи без разпределение. Смяната на ударението също може да смени смисъла на това, което се казва. Така че, ако се поставя по друг начин, често пътя текста може да стане трудно разбираем. Дори не разбираем, би казал. Ето и първо два примера. Тя се усмихва на техника и тя търси на бяла техника. Техника и техника са почти тия думи. Системата не го поправи. Тя се усмихна на техника. Тя търси на бяла техника. В тази случай казва техника. На Microsoft. Тя се усмихна на техника. Тя търси на бяла техника. И в тази случай казва техника. Тя се усмихна на техника. Тя търси ефтина бяла техника. Трябва да го прави по друг начин. Сега, откъде е го проблема? Проблема е, че самото обучение на системата, ако не се използва акцентор, тогава се разчита екода да може да разреши тази многознание. За съжаление обаче, който се тренира в подобна система, обикновено е, да кажем, 20 часа, когато са текстове с обема 10 000 слова, което е изключително малко и няма как неволната мрежа да научи тези зависимости за съответно за езика. А има случаи, където е изключително трудно. Ето това изречение, което виждате, тя дали е права, че не са издали всички права. Ние не дали и дали права и права, и не време да може изречение. Като чуете как казват целите, като друго първо. Тя дали е права, че не са издали всички права. Microsoft. Тя дали е права, че не са издали всички права. Получава много тотално база.
Разбира се, за да се разреши, трябва да се използват специализирани нейронни архитектури, примерно конволюционна нейронна архитектура, която се базира на това да се разглежда локалния контекст от думите. Сега аз пак няма да написам, това са неща, които се изучават в по-върните курси от университета. Идеята е, че на базата на локалния контекст, примерно, ако имаме пред думата да, то тогава тази дума е глагол. Или ако имаме прилагателно предсъществително пред думата, то тогава най-вероятно съществително така. На базата на тези зависимости може много по-точно да се определят ударенията. Ето тук пак други примери. Той каза една лъжа, аз трябва да лъжа. Тя иска да прегради със стена на дейността прегради. Системата не губи, както казва. Той каза една лъжа. Аз трябва да лъжа. Тя иска да прегради със стена, но да не поставя прегради. Той каза една лъжа. Аз трябва да лъжа. Тя иска да прегради със стена, но да не поставя прегради. Той каза една лъжа. Аз трябва да лъжа. Тя иска да прегради със стена, но да не поставя прегради. Така, общо взето с конволюционна архитектура могат да се разрешат локалните зависимости. Големият проблем е, че в езика има много зависимости на дълго разстояние. Примерно, вижте тези изречения. Жилетката е сплетена само от бяла вълна и в морето се виждаше само една бяла вълна. В тази случая контекст около вълна и вълна е бяла в тази случая, но и двете са съществителни и вълна и вълна. И за да се разграничи в тази контекст, трябва да се види в началото на първото изречение, че става въпрос за жилетка, на второто, че става въпрос за морето. И там общо взето би следвало да се получи двата зависимости. Това, разбира се, не може да стане с конволюционна архитектура, тъй като тя работи много разстояние, но ограничена, разстояние. За целта архитектурата, която се използва, се нарича архитектура на внимание. Отново нещо, което няма как да написам подробности в момента. И на базата на такава архитектура вече е възможно да се разграничат тези зависимости на дълго разстояние. И отново ще кажа как да четат различните системи. Жилетката е изпетена само от бяла вълна. В морето се виждаше само една бяла вълна. Жилетката е изплетена само от бяла вълна. В морето се виждаше само една бяла вълна. Жилетката е изплетена само от бяла вълна. В морето се виждаше само една бяла вълна. Всъщност, цялата архитектура използва последователност, така наречени образи трансформери, което се много казано се редуват конволюционни с многоглаво занимание, по-късно многоглаво внимание. Така, по-нататък, всъщност как ще да обучим този акцент? Ами, за да обучим този акцент, всъщност акцентът е един езиков модел. И то, айде сега не е много голям, но е сравнително голям езиков модел. Ние сме го обучили върху 70 клиници на форми, но за да се обучи, трябваше да се поставят ударенията. Това е кръпост, няма как. 70 милиона. 70 милиона са уходни да се поставят ударенията, колеги да се компютърни листи, значи това е най-училото години, множество години. И никой няма го направи, защото е изключително. Поради това, което ние сме направили, използвахме система за разпознаване на реч, която бяхме различили специално от готова реч, да определяме да се ударението.
и използвахме записи от 8000 часа аудиозаписи, които една голяма част от заседанията на парламента в своята сграда, които са достъпни публично, както и за аудиокниги, с които обработихме, за да си определим ударението в текстовете. Тъй като освен от много малко първоначални учебници за първи клас на ударения, оттам нататък никой не поставя ударението в текста. Аз не трябва да учим езиковия модел, който може да нарича. По този начин ние си съставихме този корпус и това е една от нашите разработки, която не използваме на голяма конкуренция и това, с което значително подобряваме качеството на синтеза спрямо всички системи на комерциални системи, които могат да ползват. Така, сега да ви е права, че не са издадени всички права? В крайна сметка, нашата система се справя дори с такива сложни лечения, където имаме дали е права, не се издава всички права. Вече не прави никога грешки, но сме успели около няколко стотин пъти да намалим честотата на грешки. Така, следващата част е енкодера всъщност. Енкодера какво прави? Ами всъщност той трябва да моделира най-вече така наречената прозодия. Прозодия, това е интонацията, паузите, енергиите и така нататък в речта. Тъй като когато имаме текст, там не пише каква интонация да поставим текста. Така не пише къде трябва да поставим пауза. Някой път за така се слага, не се слага пауза, не се изговаря. Също така някои неща се изказват с по-силен глас, когато искаме да фокусираме тях, или някакви по-бързо, по-бавно и така нататък. Това нещо се нарича прозодия. И прозодията всъщност прави до голяма степен по-естествен гласа и по-лесен да възприеме. Енкодера, неговата работа е точно тази. Сега ще ви покажа един по-дълъг текст, за да видите какви са разликите. Изговорен с системата на Google. И ако няма кой друг като човек ни извънреден ден, късно тази предвърта, тогава сме изправени пред една истина алтернатива. Чухте просто как едно нагоре-надолу, без никакъв смисъл от самата информация, което прави долу доста труден за разбиране. Сега, при системата на Microsoft използват съвременен невронен модел с тази цел, е доста по-добре. И ако няма кой друг, било то човек или извънземен, да не откъсна от тази прегръдка, тогава сме изправени пред една единствена алтернатива. Че доста по-добре. Сега нашата система. И ако няма кой друг, било то човек или извънземен, да не откъсна от тази прегръдка, тогава сме изправени пред една единствена алтернатива. Как се постави на паузите, къде има по-силно голяма енергия за да се акцентира. За сравнение, точно това изречение го имаме изходен запис от актрисата. И ако няма кой друг, било то човек или извънземен, да не откъсне от тази прегръдка, тогава сме изправени пред една единствена алтернатива. Това вече е оригиналният запис, както го изказва в лично. Както виждате, разликите между последните две негови. Сега това е системата, която използваме, отново се базира на трансформер блокове, като допълнително има и модули за продължителност и за височина и енергия, които ни позволяват да ги контролираме.
Като контрола може да извършвате вече на ръка, както си искаме. Примерно може да приемем някакъв изказване нормално да звучи по този начин. Аз съм синтезатор на българска реч. Ние може да изговорим си по-високо и по-ниско. Аз съм синтезатор на българска реч. Аз съм синтезатор на българска реч. Може да променим интонация, примерно да направим равно. Аз съм синтезатор на българска реч. Да направим възходящо. Аз съм синтезатор на българска реч. И следящо. Аз съм синтезатор на българска реч. Мисля, може да контролираме както си искаме вече на ръка, може по-бързо да говорим. Аз съм синтезатор на българска реч. Или по-бавно. Аз съм синтезатор на българска реч. Като целта, разбира се, във всеки случай да звучи естествено, както евентуално човек казва, ако трябва да направим този начин. Така, следващия модул е така нареченият декодър. Всъщност, работата на декодъра е да преобразува вече да направи програмата, като най-вече основната му задача е така наречените коартикулационни феномени, това значи коартикулационните феномени. Ами всъщност една и съща промена в различен контекст се отговаря по различен начин. Примерно, ако имаме умекотяване, например, я или нещо такова, пред имаме глас, се изговаря по един начин, ако се гласа по друг. Дори както да е с словото, или не си гласа, това е въпрос. Сега, също ние, когато говорим, никога не изговаряме чисто и ясно към опонентите. Обикновено се сливат. Имахме така интересни случаи, примерно записах един артист, който казваше „Уважавам“, и казваше „Уважавам“. И се не гърбо, а по-гърбо. Беше професионален диктор, артист, който изучава самотикване. Се учеше толкова добре, че дата, след като анализирахме вече самия запис на ниво, време и така нататък, не бяхме, че всъщност ще го направим да изговаряме. Ние сме устроени по такъв начин, че много често, особено ако има последователност от гласни, и сливаме и начина по начин, ако се съгласни също. Примерно, ако имаме чест нос, никой не го изговаря с чувство, човек да се тъмне ясно. Всеки казва честно, да се изпадне нататък. И купища други сега музика подробности, но това са така наречени коартикулационни феномени, т.е. нещо самите дневни изговаряни гриф се стават някакви промени. И това е работата на декодера, ако не се направи както трябва, отново звучи естествено. Тук съм изкарал пак някои изречения, може да видите вярно и ядко, как се изговаря дъжа и на тези чуят дължанакве. И ето хубаво как да се изговаря. Явно е, че разбирането на баджаната е много устаряло. Просто мисля, че всички ви ясно колко неточно са коартикулационни феномени. Ето на най-високи. Вярно ли е, че разбирането на баджаната е много устаряло? Също има доста неточност, но устаряло, казва устаряло. В смисъл, доста неточности в изказа. Вярно ли е, че разбирането на баджаната е много устаряло? Сега, отново имплементацията, която стандартно се използва, се базира на така наречените трансформер архитектура, която, за съжаление, обаче води до голямо забавяне. Кой има предвид? Ами представете си, че подадете съответния текст на компютъра да бъде изказан. Ами забавянето е времето между подаването, това са документите, и чуването на първи звук. Тъй като се използват големи невронни мрежи с милиони параметри, и не е бързо да се генерира съответния звук. Ако се използва трансформата, като такива стандартни, на по-бавен процес, примерно
в среден клас мобилни телефони. Това забавяне в методика около 2,5 секунди, 4550 милисекунди. Което е страшно много. Ако искате да го използвате реално за много задачи, да искате моментално да дадете текста, да се казва, не да чакате някакво секунди, за да чуете какво се казва. За целта тук сме разработили своя архитектура, която е специализирана в информационна архитектура, която със същото качество може да преобразува и да получи съответните по-експлуатационни феномени, но може да свали почти 100 пъти времето за чакане. Тоест от 2500 на 30 милисекунди тя намалим времето. И ето как се учат. Студийният запис първо, това е оригинално, както е казал изречението 300. Корабът се блъскаше леко върху повърхността на морето. Това е с нашата нова система. Корабът се блъскаше леко върху повърхността на морето. Стандартната архитектура, т.е. съответно с трансформер блокове. Корабът се блъскаше леко върху повърхността на морето. Няма съществена разлика. Така, следващото, последния модул е вокодера. Работата на вокодера е от мерска програмата, която виждате отдолу, да генерира аудиосигнала. Като в програмата е така наречената базова информация, т.е. тази информация прави допълнително изречение. Ами за целта използваме всъщност отново с първите системи, които го правиха, примерно известната WaveNet на Google, се нуждаеше от страшно много време. Примерно 20-30 минути за изречението. Страшно минути. По-новите системи, разбира се, са много по-бързи. Това, което ние направихме, ползвахме пак базирано на математическите модели, за това са така наречени уравнения на Навиер-Стокс за разпространението звуковата вълна в въздуха. Използвайки тези модели, можем да разглеждаме генерираната звукова вълна като някаква вид комбинация между обивка и източници. Няма да навлизам много в детайли. Сега, на базата на това оптимизирахме тази архитектура, като при тази оптимизация използвахме още един друг феномен, че можем различните частотни ленти, можем да го разбираме на по-малък брой частотни ленти съмняваме сигнал, като при това намалим честотата на дискретизация, с което да ускори номерациите. Не искам да навлизам в детайли. В крайна сметка успяхме значително да намалим времето за генериране. Това е така наречен real-time factor, който е в ясни, който показва каква част от процесорното време е нужно за генерирането на една секунда. Примерно, една секунда реч, нашата система накрая е необходимо 0,48 секунди процесорно време. Ако е над единица, това означава, че не можем в реално време да генерираме сигналите. Сега, крайна сметка, това успяхме как да го постигнем, без да разрушим качеството на неща. Ето чуете с това изречение с други запис. Край на краищата, хората от кораба решиха, че ние не сме живи, виждайки как плъховете влизат и излизат през прозорците. И си тръгнаха. В край на краищата, хората от кораба решиха, че ние не сме живи, виждайки как плъховете влизат
и излизат през прозорците и си тръгнаха. Мисля, че няма съществена разлика в естественост. Така, тази система, за да завърша, е предадена така наречената говоряща програма Neural Cloud, като работи като Windows, интегрира се директно с Windows операционната система и като Windows мобилни телефонни устройства. Създадена по договор, който е финансиран от Министерството на труда и социалната политика и е предназначен с сериозен изследвател в България. И в момента се разпространява безплатно и всички хора с зрителни увреждания от сериозен изследвател в България. Доколкото ми известно, има над 1000 ползватели в момента, които в ежедневието си, не знам дали сте запознати, те се научават още в тяхното училище да използват компютър и телефон, става въпрос телефон с изключителни и така нататък. Използват само слуха си, те не могат да прочитат по-пиши. Но има програми, които се наричат стримли програми, които през българската програма, когато примерно си мърдат пръста в края на телефон и казват къде по-пиши. Вътре какво пръсти могат съответно да си извикат с някакво положение или да чуят някакво съобщение или да видят кой го търси и така нататък. Да чуят. Това е, което ние направихме и се радваме на голям успех и удовлетворение от тази страна. Само две думи за екипа, който го направи. Тази програма беше направена, както казах, в рамките на 13 месеца. Институт на комуникационната технология. Като изцяло беше от хора от Софийския университет, бяха завършили съответните програми. Това, което искам да ви покажа, в нашия факултет на математика и информатика на Софийския университет, магистърска програма, където се водят курсовете, които точно за създаването на подобна система на изкуствен интелект. И вие като хора, които се надяваме имат интерес в тази област, съм ви препоръчал и искате да разширите своето познание в тази област, да заповядате в нашата програма. Така, благодаря ви за вниманието. Благодаря ви за вниманието. Пожелавам ви много успех в бъдещето и развитие и до нови срещи.